Здравейте хора отново. Първо искам да се извиня, че не съм качвал толкова много време в този канал видеа. В този канал вече ще качвам за кактуси, грижите, как аз се грижа за кактусите. И вие ще може да прилагате тези неща към вашите кактуси, за да се научите как да се грижите. Та в това видео, което снимам сега, ще ви кажа какво да правите, когато засаждате бебета кактуси. Тук до мен има бебета кактуси, които се разсадих онзи ден. Те вече са, нали, в секцията и ще ви кажа всички стъпки в това видео, как да го направите добре, за да може вашите кактуси да се чувстват добре, да растат добре, да се развиват. Както виждате, това са кактуси от вида Мамилария. Те са изключително издържливи на суша, обаче обичат много светлина, затова аз ги държа до прозореца. Тези кактуси в момента се вкореняват, така че те нямат корени все още. Те са директно взети от майката и се стояли в почвата около 2 дни без да полея. Тук е важно да отбележа, че когато засаждате кактуси, е хубаво, ако не ви се дават пари, да не ги слагате в обикновена почва от градината, а да си направите смес 1:1 с пръст и пясък. Какво имам предвид 1:1? Имам предвид, че ако взимате саксия от 2 литра, примерно, ще трябва да сложите и 2 литра пясък. Саксия 2 литра, така ги смесвате 1:1. Също е тук, смисъл сместа е 1:1 с пръст и пясък, за да е торфена, не задържа вода, разбира се всичко се отича в чиниката, което е изключително важно за новите кактуси, които се развиват тук. Важно е да отбележа, че не е нужно да слагате камъни, те са просто за украса на секцията, но понякога вършат работа да ви държат самите кактуси стабилни, особено когато почвата е суха, тя е доста нестабилна, не държи кактусите стабилни, временно те се наклонят наляво-надясно и е доста трудно да ги засадите, затова камъните горе-долу, когато са в суха почва, държат кактусите прави. Сега как да ги засадите? Значи правите си 1:1 почва. Почва от градината с пясък. Взимате бебетата от майчното растение, нали, кактуса, и ги оставяте примерно за 1-2 дена да изсъхнат. Не казвам да ги убивате, просто ако има рани по самите кактуси да се махнат, защото е много важно. Това нещо. Сега, когато кактусите вече, то вие ще видите, че получават калус, точно така калус на раната, нещо като сруб на раната, тогава вече може да ги засадите спокойно в почвата. Когато ги засадите в почвата, когато ги засадите в почвата, ги оставяте за 1-2 дни така, на суха почва, за да може да усетят почвата нали, и да стартирате нали, да се създадат корени самите кактуси. Важно е, когато правите първото поливане, да е малко, правете го с спринцовка, лъчица или каквото намерите за добре, защото самите кактуси искат малко вода, те нямат корен, няма как да пият водата, просто да стартирате този процес, както е в случая, макар че аз прекалих. Важно е да не преполивате кактусите си, защото много лесно може да ги убиете и не бързайте да ги засаждате след като чупите колкото и да ви се иска. Не бързайте да го правите, защото голяма шанс за кактусите просто да загинат преди още да започнат живота си сами, така че не го правете. Лошо е. Ако искате да сте по-сигурни вече, може да си купите специална торфен субстрат за кактуси, където вече сте сигурни, че вашите кактуси отглеждат добре. Но при мен това става и без тези неща. Както виждате, кактусите се развиват. Държте ги, много важно ги държите на прозорец, на източен прозорец е много важно да ги държите, или южен. В смисъл или източен, или южен, защото на южен обикновено се получава много силна светлина към обяд, тогава се получава много силна светлина и те кактусите обожават тази силна светлина и така се стартира един растеж на кактуса, отколкото да стоят на сянка, което не е много добро. Аз ги държа на източен прозорец, ако ви интересува, и се развиват чудесно. Тези кактуси ще пуснат корени скоро и ще започнат да растат. Тези кактуси, тук смисъл, които виждате, няма как да видите, разбира се, ще ви ги покажа. Тези кактуси тук няма да бъдат пресаждани, докато корените им не излезнат долу на самата саксия. Разбира се, саксията си има купичка. Препоръчвам ви ето такива саксии да си взимате, или има едни като
от глина направени. Те също са много хубави за кактуси, защото самата вода се задържа повече време в тях. И как се чувстват много по-добре в такива саксийки. Разбира се, вие може да ги засадите и в работни саксийки, никой нищо не казва, но много внимавайте, защото в работните саксии обикновено отдолу на самите сакси има големи дупки и вие трябва да се направите дренаж с камъни и просто обикновено, когато поливате и пръста изтича, защото пък пръста сте си я направили по-торфена, разбира се, и всичко това изтича отдолу, което не е много приятно, казвам ви, случва ми се. Затова си купувайте саксийки с малки дупки. От тези са много добри за кактуси, особено за по-големи кактуси, както ще на тези. Така че да, надявам се, съм бил полезен в това видео с всякаква информация за кактусите, как да си ги отгледате, докато станат големи кактуси. Когато вече пораснат, как ще си ги поливате, разбира се, е доста по-рядко, защото те вече си имат корени. Деца ви, когато се сетите ги поливате и забравяте за тях. Но в следващото видео ще ви кажа как се грижа за моите други кактуси, които вече си имат корени, развиват се, имат бебета и как да стигнете вие до това положение. Надявам се това видео да ви е харесало. Абонете за канала с камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео. И на следващото видео ще се видим направо там. Чао!